Ето как наехме къщата на инфлуенсърите, за да заснемем новия хелуински трейлър на Лава Беар. Както и още нещо, за което ще разберете съвсем скоро. Или влизаш, или бягаме. За пръв път използвахме професионални сет дизайнери, които с филмов реквизит преобразиха замъка в имение на ужасите, домът на чудовищата. Завърнахме героите от миналата година, като още повече подобрихме костюмите. С помощта на нашия професионален гримьор Марти вдъхнахме живот на Дракула, Франкенщайн, Върколака и Мумията, която претърпя сериозен апгрейд. Освен грим използвахме простетики с цел тотална трансформация, особено за Франк. И разбира се, новото попълнение към чудовищната банда, а именно Лина, която изигра ролята на момичето, което се изгубва в дома на чудовищата и след като опитва от хелуинските лакомства, претърпява чудовищна трансформация. Като слогана на рекламната кампания е не просто празнувай Хелуин, а